Продължаваме разговора с Георги Кадиев. Здравейте, добре дошли, депутат от БСП. Поканих ви, защото ми се струва любопитна вашата гледна точка, да ни разкажете защо според вас Цветан Василев започна така творчески, епистоларно да говори за корпоративна банка, за нейния крах. Имате ли някакво обяснение? Аз знам, че сте се виждали, вие признахте с него. Да, не съм го крил и... Да, знам, че не сте го крили. Между другото и пак бих се видял, защото ако човек иска да знае какво се случва, трябва да има информация. И според мен е тази комисия, която е за парламентарна комисия за разследване на КТБ, има пълните основания, ако той не може да дойде тук, да поиска среща с него някъде извън България. Тя има основание, но дали е пък удачно да или ходи? Да направи видеоконференция, или каквото и да е. Но по някакъв начин трябва да се чуят и двете гледни точки. Това, което той прави в момента, е единственото очевидно, което може да направи. Това е да излага своята гледна точка. Дразнещото е, че го прави парче по парче и с недомлъвки и някакси хората почнаха да привикват към това нещо и до някъде да не му обръщат и внимание. А много от нещата, които казва, са ужасяващи за българската действителност. За вас кое е най-ужасяващо? Ими, примерно това, което спомена за Иван Искров, че има разработки срещу него, които са стопирани към момента. Какво означава? Означава, че гуверньор на Централната банка е пробит. Тоест, какво доверие да имат хората в Централната банка, когато гуверньора е, ако е вярно, разбира се, това нещо, когато гуверньора е контролируем. Т.е. той ще направи това, което му кажат, защото иначе ще продължат разработката срещу него. И много от другите неща. Начина, по който е действала и прокуратурата, начина, по който е действала Централната банка, начина, по който е действало Министерството на финансите тогава, защото аз много добре си спомням, беше достатъчно, ако проблема на КТБ беше липса на ликвидност, т.е. тази паника, която се създаде хората да си теглят парите, беше достатъчно да излязат 10 министри, да се наредят на опашка да внесат пари, а не да изтеглят, да излезе министъра на финансите заедно с гуверньора на Централната банка, да каже държавата застава зад тази банка, за да няма системен риск и всичко щеше да отихне за 1-2 дни, както се случи с Първа инвестиционна банка. Значи Борисов е прав тогава, когато упреква Орешарски и Чубанов? Абсолютно. 100%. Вината и на Орешарски и на Чубанов е огромна. Добре, вие когато се срещнахте с Василев, той какво ви каза? Каза ли нещо важно? Аз се срещнах преди банката да влезе под особен надзор. Именно. Според мен, ние дори не сме обсъждали. Според мен той още живее с мисълта, че тя ще оцелее. Че няма да има, че няма. Така ми се струва. Аз по-скоро, тъй като имаше липса на ликвидност, по-скоро исках да говоря и говорихме с него за тези неща. Дали може да влезе друг инвеститор срещу някакъв процент от банката. Mm-hmm. И то голяма структура, която е световна структура. Дали може да се увеличи дълъг, примерно, на някой от настоящите инвеститори, било VTB, било... Но нито за момент не е ставал въпрос за това. Това е политическа разправа. Те се опитват да ми вземат активите на банката. Всичко това, което сега го чуваме, тогава го нямаше още. А според вас, с каква степен на достоверност можем да вярваме на това, което той казва? Защото има теория, че това е защитна реакция. Значи хората... Банката е пирамида, според мен. Пирамида е, защото голяма част от... И не трябва да... Аз не съм тук да го унеправдавам. Голяма част от кредитите, които е раздавала, са без обезпечение. И това го... В най-общи линии, най-простия начин да го обяснявам на зрителите е следния. Дадена фирма изтегля 5 милиона лева, прехвърля 4 милиона на някакво друго дружество, т.е. източва ги, а с останали 1 милион покрива лихвите по този 5 милионен кредит за известен период от време, за няколко години, за да не личи в документацията, че има проблем с кредит. И като погледнете на пръв поглед, кредитът е обслужван. Той не е проблемен. Но когато влезете в детайли, виждате, че той всъщност е направен така, за да могат да бъдат откраднати парите. Това е единия проблем. Но че и държавата направи всичко възможно да срути банката, а сега и да изземе активите на КТБ. И като казвам държавата, имам предвид определени политически фигури, не държавата като държава. В това също нямам никакво съмнение. И тук просто гледайте кой придобива активите. Вие виждате ли нещо, като гледате? Защото се говори за разграбване, включително и Борисов, премиера, говореше за разграбване. Но кой може да... Вие можете ли да отидете да си грабнете нещо от КТБ? Не, аз не мога да отида. Кой може да разграби банката? Тези, които имат, които контролират квесторите, които контролират синдиците и които имат информация... А кои са те? И как може да си вземе човек нещо от активите и да ги придобие? Тръгнете логически. Значи синдици се назначават от фонда за гарантиране на депозитите. Председателя на фонда се назначава от министъра на финансите. Министъра на финансите се назначава от премиера. Тя, веригата е ясна.
И някъде там са лицата, които решават този процес. Премиера зависи от парламентарното мнозинство и от подкрепата на определени политически партии. Някои от тях са уж в опозиция, а всъщност са тайно управление. Не кой знае колко трудно да стигне до този процес. А има ли механизъм, по който обществото да може да следи какво се случва с активите на банка? Най-важното нещо, което трябва да се направи... И дали наистина държавата си получава това, което е дала за гарантираните вложители? Значи, хубавото на парите е, че те остават следи. В масовия случай. Освен когато не са някакви малки суми в кеш, но когато става въпрос за 3 милиарда и 600 милиона, има следи. И това, което трябваше да направи, го каза още тогавашния вице-премьер служебното правителство, която каза, че госпожа Цанова, която каза, че трябва да се назначи международна фирма, има такива, която да види къде са отишли парите. И да възстанови част от тях, ако може. Ами защо не го правят? Това е елементарно. Това е абсолютно елементарно решение на правителството. С решение на правителството това може? Да, значи дава да отделяте някакъв бюджет, наемате една фирма, плащате на тази фирма, приключвате за въпрос. Не ви трябват никакви обществени поръчки, защото те са 3-4 такива фирми в световен мащаб, качествени. Каква обществена поръчка да правите? Това е като издаването на външния дълг. Нали, общо взето са 10 на банки, които търгуват. Дали си избереш първите 3 или последните 3, резултата е горе-долу един. Същата работа и тук. Защо не го правят? Защото не искат. А защо да не искат? И защото това, много хора, според мен, всички тези хора, които уж търсят Цветан Василев, всъщност не искат Цветан Василев да се върне, защото ги е страх. Страх ги от това, което ще кажа. Страх ги от това, което някъде ще... Вие представяте ли, Цветан Василев казва, моите показания са в двама нотариуси в две различни държави. В тези показания очевидно има някаква информация за корупция на различни политически лица. Вероятно на много високо ниво. Тия нотариуси, според мен, отдавна са прослушани от съответните разузнавателни служби на тези две отделни държави. Това какво означава? Че националната сигурност на България е абсолютно пробита в момента, защото някакви хора извън България имат информация за корумпирани български политици и съответно могат да ги манипулират както си искат. Да могат да ги изнудват, ако е така. Разбира се, че могат. То няма, разбира се, че е така. Вие вярвате ли, че някоя държава ще остави нотариус да държи там едни показания и да не отиде при него и да при положение, че е толкова ценна тази информация и да не разбере за какво става въпрос. Ме това означава, че тези хора са уязвими от чужди разузнавания. Български политици са уязвими от чужди разузнавания. Затова не искат Цветан Василев в България. Ако наистина го искаха, до сега щяха да намерят начин да го докарат. Дето викаше Татарчев едно време, в чувал щяха да го докарат, но... Както виждате, за това нещо и е цялото това замъгляване. И ще видите, че накрая от тия 3,6 милиарда, които се губят в банката, тази дупка, ако съберат 150 милиона, пак добре. Mm-hmm. Много има. И това няма да съберат. Всичко ще изчезне. Но това е много лоша прогноза, която дава. Ами лоша е, защото... Тя ще изчезне за нас, не за някои хора, нали? Да, тя ще изчезне. Част от тази сума, 2 милиарда са от фонда за гарантиране на депозитите, който не е държавен. Това са такси, които се събират от банките, но те все пак са платени от хората чрез техните кредити, защото това се натоварва в техния кредит. Другата част е от държавния бюджет, 1 милиард 600 милиона лева. Пак казвам, ако съберат и една 20-та от това нещо, ще бъде истински героизъм, аз силно се съмнявам. Въпросът е, че може обаче да бъде проследено. Ще пием една студена вода. Може, има време, следите стоят, те не се изтриват толкова лесно. Обаче е лоша прогнозата ви за студената вода. При това положение да ви попитам, вие каква кандидатура за шеф на БНБ бихте подкрепили лично и вие като партия БСП? Защото... Аз по никакъв начин не съм авторизиран да говоря от името на БСП. Има си ръководство. А обсъждали ли сте тази тема в групата? Не, добре. Все още не тогава кажете ли според вас как трябва да изглежда шефа? Според мен шефа на БНБ трябва да не е обвързан с така, българските банкери са една малка общност, доста сплотена, едновременно конкуриращи се, но и едновременно обвързана. Хубаво е да е външен човек. Външен на банките или външен на България? Дори не е задължително да е българин. Да не е българин? Еми, що се очудвате на това нещо? Примерно, аз не казвам, че не трябва да е, но не... Реши шефа на националната банка да е чужденец? Израел. Израел взе за шеф на националната си банка, южноафриканец, който беше заместник президент на вице-президент на Международния валутен фонд, след това станал с американско гражданство, професор от изключително ниво, евреин, вярно. Mm-hmm. Даде му израелско гражданство в момента, в който го направи гуверньор на централната си банка. Втори пример ви давам. Великобритания. Взе канадец. Значи след като Великобритания, да не би тяхната централна банка да е по-малко важна от нашата, може да вземе чужденец. Mm-hmm. Давам го като пример.
хубаво е да, е външен човек. Дали е българин или е чужденец, дори няма и толкова значение. Но е важното да не е обвързан в всички тия корупционни механизми и механизъмчета, които се въртят тук. И разбира се, да има страхотна експертиза. А въртят се разни имена, от тях някой е вдъхва ли ви доверие? Ами аз познавам Николай Георгиев, той от Бургас като мен е малко по-голям, мисля, че са една-две години, изключително качествен, но в друга сфера. Макроекономика, не в банково дело. За другото име, което Димитър Радев... Мисля, че беше Радев, да, точно така. Той е бил в Министерство на финансите дълги години. Предполагам, че е много силен. Той от типа на Димитър Костов, доколкото разбирам. Много силен в бюджетиране, но отново далече от банковата сфера. Не знам, може и да се справят. Аз не съм човек, който ще даде рецептите. Просто се завъртяха тези имена в публичното пространство. Но не искам да е човек, който има дори най-малкото петънце върху биографията си, защото е много лесно да започнат да те манипулират и да те командат. Интересите са толкова големи, особено в тази сфера, в банковата сфера, че ако има начин да те контролират, те ще намерят този начин. Ще ти намерят цаката, нали? Ако има как да не се окаже прав, Василев, дано не е прав, защото не искам да си представям, че шефа на банката ни е човек, който е зависим, защото някой го държи с някакъв... Добре, защо никой, ето той спомена за някакви офшорни сметки, банка в Африка и така. Защо никой не излезе ето от прокуратурата, от Министерски съвет, Министерство на финансите, който иде и да каже, да, ние проверяваме. Дори и не проверяват. Ако проверяват, да излязат и да кажат. А да не говорим какъв репутационен риск е това върху Централната банка, все пак институция. Добре, на финал не ви попитам, бихте ли подкрепили сливане на агенция Митници с НАП? Не? Не, абсолютно. Защо? Най-краткият отговор, да не ни прекъсна. Защото все едно да търсите плод между ябълка и круша. Двете са съвсем отделни системи. Това е като да слезеш кат с ГДБОП. И двете спират нарушители, ама едните спират един вид, другите друг вид. И двете събират приходи, но едните събират едни, другите други. Съвсем, това е начин за създаване на контрабанда, а не за спиране на контрабанда. Това е вашата версия. Да. Благодаря за този разговор, благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. До утре.